Добър вечер на всички, вие сте с най-новия броя на най-белойското предаване, което всеки понеделник от 19.16 ви информира за всичко най-интересно около любимия клуб, защото светът е белой. Аз съм Емил Димов, ето какво ще видите в днешното ни издание. Всичко най-интересно след двубоя с ЦСКА вчера, резултати от школата, гостуване отговорният редактор на фенският вестник Даниел Проданов. Какво предстои през тази седмица? Светът е белой, вие може да се включвате в предаването ни през официалните ни профили във Facebook, Twitter и Instagram. Пишете като коментар под постовете ни или на вашата стена с хаштаг Светът е белой и най-интересните мнения и предложения ще се появят на екрана. Въпросът ни днес, с който може да спечелите подарък, е през кой сезон белой отбелязва най-много голове в първенството. Очакваме вашите отговори във Facebook или Twitter, просто напишете отговор на играта под нашият пост или използвайте познатият ви вече хаштаг. Ако има повече от един познавал, победителят по традиция ще бъде избран след жребий. Наградата тази седмица отново е артикул с емблемата на Берое. Светът е Берое, ние преминаваме към най-интересното, което се случи с нощи на храма. Вижте видеото, което подготвихме за вас с най-интересните моменти от двубоя между Берое и ЦСКА. Берое отстъпи на ЦСКА с 1-2 в битката за първото място в А-група, допускайки пълен обрат в Стара Загора. Петър Хупча заложи на най-доброто, на което разполага, като пусна вратата Благой Макенджиев. При него защита от дясно наляво действаха Атанас Захиров, Иво Иванов, Владимир Зафиров и Веско Пенев. Опорни полузащитници започнаха Игор Джумангел и Костадинов. Венце Христов започна като дясни крило, Киркар отляво, Елиаш загра зад нападателя, а напред бе Жуниор Мапуко. Първата опасност в мача бе за ЦСКА, но ударът на Буш по земя от дистанция не застраши особено Благой Макенджиев. В ответната атака Венце Христов стреля изненадващо от дистанция, но не намери целта. В деветата минута Мапуко получи добро извеждащо подаване пред наказателното поле, но Венце Василев успя да избие. Малко след това обаче топката бе центрирана от Венци Христов в наказателното поле на ЦСКА, където Дивиш не се намеси по най-добрия начин. Кълбото попадна в Димо Бакалов и той от близка дистанция я прати в мрежата за 1-0 при първото си докосване на кълбото след смяната на Костадинов. Вижте още веднъж повторение на гол за Берое, дело на Бакалов. В 14-та минута след диагонален удар по земя на Киркар от далечна дистанция, топката попадна право в ръцете на Дивиш. Малко след това Кукуч проби поляво от атаката и центрира, но не точно. В 19-та минута Маркиньош стреля от прах свободен удар, но Благой Макенджиев безпроблемно спаси. Три минути по-късно при центриране на Тони Силва отъргава на пенала, топката бе засечена по въздух от Джоан Филипи, но ударът му не намери рамката на вратата. 25-та минута гостите организираха добра атака, Тони Силва бе намерен в наказателното поле с хитър пас коридор и седмицата на гостите стреля, но Благой Макенджиев прояви страхотна рефлекси лови. Димо Бакалов бе намерен на пенал в 28-та минута, върна назад към Джуман, който стреля технично движение, а топката премина в страни от целта. 33-та минута Кукуч стреля от прах свободен удар, заложен фронтално, но ударът му не намери вратата. В 36-та минута му покостреля дъгата на наказателното поле, а топката премина през купото граче преди да попадне в Якоб Дивиш. Милисавлевич центрира в малкия пенал в 38-та минута, където Буш засече с глава, но прати топката на сантиметър от напречната града.
40-та минута Христо стреля от прах свободен удар, като топката бе насочена в долния ляв ъгъл на пазната от Яко Бдиш врата, но стражът на ЦСКА бе пласиран добре и лови. Минута след това Тунчев засече централна прах свободен удар топка, но прати встрани от целта. 42-та минута Кирках залога двама бранители на ЦСКА и стреля силно по земя, но Кълбото премина встрани от вратата. Минута след това Силва нахлуна в казателното поле, но Иво Иванов се справи с ситуацията. 49-та минута Венце Христов намери по страхотен начин Мапуко на границата на пенала, но последния место на напредния спря паса и след това стрелян ударът му бе неточен. 54-та минута топката бе центрирана към Елиаш от фаул, но бе ловена от извисения в пенала Дивиш. 2 минути след това Киркак центрира от фаул, като топката премина през куп от играча, преди да стигне до Христов, който стреля в движение, но не точно. В 58-та минута Макенджи се намеси за пореден път страхотно, след като лови центрирана от ляво в наказателното поле топка. 10 минути по-късно Филипе бе съборен пред наказателното поле на Бероя след пробив. За топката застана влезлия като резерва Антон Карачанаков, който е вкаран и спасяем от прах свободен удар на 20 метра фронтално на вратата в горния десен ъгъл. Още веднъж изпълнението на Карачанаков. Три минути след това отново Карачанаков стреля от прах свободен удар, заложен на далечна дистанция. Топката попадна обаче право в ръцете на сигурния Макенджи. В 80-та минута току-що влезлият Джоаким намери по страхотен начин и покритие Буш, който от близка дистанция преодоля Макенджиев за 1-2. Още веднъж повторение на победния гол за ЦСКА. В 84-та минута Христо стреля в далечна дистанция, но кълбото премина на сантиметри от рамката на вратата. 4 минути по-късно отново Христо стреля коварно от прах свободен удар, но топката премина на сантиметри от левия страничен стълб. В 90-та минута Христо получи отлично центриране, непокрит наказателното поле и стреля от воле, но късмета не му стигна, кълбото мина на сантиметри към зелта. 4-минутното добавено време Димо Бакалов владя топката на границата на наказателното поле и стреля без подготовка, но тя премина над вратата. В 5-та минута на добавеното време, което бе задължено заради симулация на Илиев, Елиаш изпусна Буш сам срещу вратаря. Румънецът стреля, но Макенджи се намери се страхотно и успя да отбие. Преди да продължим напред, ви напомням за днешната ни игра. Попитахме ви през кой сезон Беро отбелязва най-много голове в едно първенство. Очакваме отговорите във Facebook или Twitter, просто напишете отговора на играта, използвайте хаштага или коментирайте под поста с нашия въпрос. Победителят ще бъде избран след жребий, предполагам, но борите се за беройски подарък. Светът на Берона ние продължаваме с новините. Тази седмица на 2 октомври ще бъде теглен жребия за 8 на финалите от турнира за Купата на България. Двубоите ще бъдат изиграни на 29 октомври и 3 декември. В събота, 4 октомври, ще се проведе първата обиколка на стадион Берое за месеца. Все още може да се запишете за нея чрез формата в сайта на mailtours@beroe.bg и на място в официалният ни фен магазин. Сега предлагаме на вашето внимание всички резултати от школата за изминалата седмица. Светът е Берое, това е името на нашето предаване и на фенският вестник, който бе пуснат в продажба в началото на месеца. Сега наш гост е един от авторите, отговорен редактор Даниил Проданов. Здравей, добре дошъл в нашето предаване. Здравейте. Благодарим, че прие нашата покана. В началото на нашия разговор може би да се представиш с няколко думи за хората, които не те познават от нашите зрители. Да, разбира се, аз съм роден от Стара Загора, по професия съм преподавател по български език и история и отскоро се занимавам с месечното издание на Националния фен клуб. Така съвсем накратко е това. Добре, къде преподаваш? В първо основно училище. Чудесно.
Точно това ще те питам, с какво се занимаваш по принцип. Има ли си идея да се занимаваш с журналистика или го възприя по-скоро като хобби? Имал съм, да, по принцип. Самото образование е обвързано все пак с филологията до голяма степен, което много помага в журналистиката. Но малко случайно станаха нещата. През лятото свързахме с фен клуба и естествено съм много радостен, че имам възможност да се занимавам с нещо, което ми е толкова близко на сърцето, както се казва, от малък, като футболния отбор. Се надявам днес нека да се радва така на достатъчен интерес. Според първото издание смятам, че е така. Наистина доста интересен бой направихте, за което ви поздравявам. Да започнем, може би, от това как стана Берлот и се запали по зелената идея. Ами, в интересна истината по това време България се подвизаваше по долните дивизии. Доста стандартна, може би, историята в семейството ми. Моите дядовци ми разказваха за едни велики мачове, които аз можех само да си чисто на въображение. Тогава нямаше и интернет още, нямаше как да видиш някакви кадри, изобщо всичко беше на въображение. Живея тук съвсем близо до стадиона и като малък сме идвали с приятели, сме се опитвали да се промъкнем на стадиона за полита на малко на терена. Като ни изгонеха, така се настояли, сме гледали трибуните и сме се представили какво е да бъде пълен този стадион и да го има този отбор на Стара Загора, който тогава липсваше. Така в 96-7 година. Общо така се започна и вече когато отбор се завърна в Агропа като Олимпик Берое, тогава съм редовно на стадион. Добре, надявам се отново да бъде постоянно пълен този стадион и приема така големи мачове. Да поговорим за вестника и после пак ще бъдем, разбира се, няма как на беройската тема. Как се роди идеята за вестника и твоето участие в него? Разкажеш малко повече. Значи, по принцип тази идея не е никак нова. Като идея за това да има някакво издание, да, за Берлин. Колкото знам, преди години се случвали някакви неща, но не са просъществували достатъчно дълго. Иначе през това лято вече така, от националния фен клуб, най-вече в лицето на председателя Дончо Христов и на Йордан Боев също, те свързаха с мен, често общи познати от журналистическата гилдия в града Общозвето. Така обясниха ми какво търсят. Аз имах с отговорността да се опитам да направя каквото мога за това издание. И така, защото учим се от движение с хората, които ни помагат. Естествено, има и такива, които са по-опитни, като Иван Нейков, примерно, който ни помага доста с интервютата. Мисля, че с времето, ако успеем да се задържим, нещата ще се подобряват. Аз вярвам, че ще бъде така. Според теб, с какво допринася изданието за зелената идея и с какво е полезно за феновете? Сега това е интересен въпрос. Така, две-три основни идеи са, които имаме. Може би на първо място бих поставил това, че се надяваме изданието да добие една колекционерска стойност. Затова и така се стараем да изглежда по-добре и да е по-устойчиво от обикновен вестник, чисто като материал, на който се печата, с голям плакат във всеки брой, който да може, който иска да си колекционира. И естествено, това, че вестника е нещо доста по-традиционно от интернет, примерно, и има доста голяма група хора, привърженици, които не ползват интернет редовно или изобщо не ползват, най-вече ще са по-възрастните. За тях вестника е нещо, което са свикнали да използват от дълги години. И от тази гледна точка и колекционерска, и по-традиционна. След време, примерно, ако този вестник излиза няколко години, и когато някой иска да направи справка, искаме за всеки един мач, да има там така сравнително подробна информация. Общо взето това е. И така, и естествено, да, пропуснах. Има една рубрика, която така сме нарекли лайфстайл рубрика, с която да запознаем все пак феновете с малко повече от личния живот на играчите, техните семейства. Мисля, че това са интересни неща, защото
било е достатъчно популярен града. Така е, ние, като каза колекционерска стойност, ние сме запазили един брой, разбира се, за музея, който надяваме се така да посъществува друго време музея и така тогава ще бъде по-интересен, сега в момента разбира се, но един брой има и тук, така че надявам се и по-малките поколения, по-малките деца да запред да остане и да видят този първи брой. Разкажеш малко повече колко време е на процеса с цялостната подготовка и трудна ли е тя за вас? На вестника. Всички знаем, че има спортни издания, които излизат всеки ден. В тях работят минимум 10 души, примерно. Така е. Спортните ежедневници. За нашето издание, общото се занимава с него аз с голяма част от нещата. Имам двама души, 10 теми в един, който ми помага с материали и Иван Нико. Трима души общото вършим цялата работа. Като за фотографската част също получаваме помощ от Ани Гивкиева, който сме много благодарни, защото ние нямаме никакъв опит в това и не можем да се справим с фотографиите, които са ни нужни. Общо взето като време много зависи от самото съдържание какво ще бъде, но и не сме го засичали какво време от дневния естествено. За първите бронове ми отнема повече, защото се стараем много повече и за нас е нещо много това, като оформим една визия, която да бъде устойчива евентуално, значи предполагам след това ще стават по-безболезнено и лесни нещата. Така е, всичко е готина. В началото и ние пълно с предаването ни беше доста по-трудно, сега вече посвикваме, въпреки че продължаваме да правим някои гафове, които ще видите в коледното издание. Както и да е, отклонихме се малко, но да разкажеш как върви подготовката за втория брой, кога можем да го очакваме? Втория брой напредва, в началото на септември излезе първия, така че в със сигурност първата половина на октомври ще бъде пуснати втория брой. Неприятното е, че след мача с ЦСКА дълго време няма домакински мач. Освен, не знам как са датите за купата, ако там всичките са гусни, може би. Затова реално на домакински мач може да се купи чак само на мача с Литекс. Но втория брой, напред това ще бъде пуснат на обявените места, вече и се надяваме в вестниканската мрежа, за да можем да достигнем до по-голям брой хора. Така, разбрах, че има проблем с вестниканската мрежа, да не бъде разрешено, защото така ще бъде по-лесен достъп до него. Да издадеш малко, въпреки че има анонс в първия брой, какво мога да очакам, но все пак да го кажем, какво мога да очакват феновете във второто издание? Във второто издание, тъй като вече то ще излезе след мача с Локомотив София, който е последен за полусезона. Точно така. Ще има статии за всички мача от последния месец и обзорен материал, така по-обширен за целия полусезон. Конкретно за представят на играчите и по-цялостно за отбора. Също така подготвяме материал с една от най-големите легенди Данчо Митев, който ще излезе в броя. С него опитно. С него свързахме, да, доста ковидна личност и като личност и като естествено като харизма, която е притежава като футболист. Също така имаме още няколко материала, които се подготвят отново с една от футболните съпруги. Ще анонсираме за една статия, която само ще загадна за какво става. Да. За да ви даваме всичко. Да, свързана се за нашия падател. Ще имаме така по-голям материал на интервю, а наш материал за неговите перипети през последната година. Обществото. Добре, звучи любопитно, ще го очакваме с нетърпение. В първия брой ти представи интервю с старшите на Петър Хупчев. Кои са впечатленията ти от него? Да, значи не бих казал, че имам някакви сериозни резерви, но по-скоро от към разговора с него имах някакви притеснения, защото съм виждал, че той с медиите така има по-специфично отношение. Но смея да кажа, че бях изключително приятно изненадан от интервюто с него.
не само от интервюто, от разговора, който успях да проведа с него след интервюто. И честно казвам, мисля, че имаме, ако може да се каже късмет, това, че той човек работи при нас, мисля, че имаме сериозен късмет и трябва да се възползваме, защото за мен, наистина, чисто отлични впечатления, говорим, ако няма как да ме, да ме застави да кажа нещо такова, но като личните впечатления са чудесни от него, за човек, който занимава с футбол в България, е изключително еродиран и с висока култура човек, вече се просилен за му, той не се човек доказва с работата си. Напълно съм съгласен с теб и съм причастен с твоето мнение. Полека-лека поминахме и към Белая. Каква е оценката ти за представянето на отбора тази година до момента? Ами, оценката, мисля, че няма как да е... Вече като фен да поговорим. Знаешно, да. Въпреки, че така познавахме отбора, имахме страхотна подготовка през лятото, въпреки това едва ли сме очаквали, че на между двата полусезона ще имаме реален шанс за първото място, това е уникално. В историята не сме имали чак толкова такива моменти. Надявам се, че след края на полусезона ще можем да, да запозрем с първото място и така да, да поставим на изпитание Боя на Отгорец, който безспорно е на европейска класа в момента. Видя се в прекинен бой и от класерници в ние сме отбора, може би в момента, който е способен по някакъв начин да се противопостави. Какви са очакванията ти и твои лични? Има ли сили отбора наистина за тройката поне? Ами да, това, което гледам аз, мисля, че тройката има пълна реалистична цел. Последните кръгове наблюдава внимателно играта на ЦСКА, играта на Литекс, когато имаше възможност. И ако отборът приемем, че са наистина така едно ниво над останалите, но мисля, че по нищо отстъпваме нито на ЦСКА, нито на Литекс, нито на Левски, по никакъв начин. Смятам, че и на терена се личи това нещо. И ако няма странични фактори, които се появяват често, мисля, че можем да се преборим спокойно за медали тази година. Къде е силата на този отбор според теб? Всички казват колектива, но имаш ли ти някакво по-различно мнение или? Ами, аз така извода, който си направих последните 1-2 месеца, е, че много нагледно при нас се вижда в момента какво е начало на един специалист да му се даде време да работи, защото в много от отборите това не се случва. Това го виждате в отбора, който е на първо място, в което средното до деветия кръг, там са дали шанс на един тренер, въпреки че нямат никаква стабилност. Техният тренер по някакъв начин успява да ги обедини, а тук вече е ясно на всички, но миналата година имахме така лоша първа част от сезона, имаше доста критики, но когато мина едно така време, в което да се сработи отбора, резултатите започнаха да идват. Още в втората половина таблицата, когато бях миналата година, се видя, че отбора е доста сработен и сега реално титулярния състав до голяма степен е същия като миналата година. От новите футболисти титуляри почти няма все още, което е достатъчно показано, че трябва време и търпение. Когато той е на лице, резултатите също са на лице. Така че за мен основното, което е причина за този успех, който има в момента отбора, е търпението на ръководството към хората, на които се доверили. Не знам, аз смятам така. Тренерският екип е много силен и с професионализма на играчите няма как това да не се случи. Тези победи, които отбора записа. А ти лично още ли любимец в зелено? Чисто спортно-технически имам любимец. Това е Венци Христов. Като игра, мисля, че наистина нивото му е доста сериозно. Надявам се колко може повече да стане тук. Там нататък вече... Аз така ги виждам, защото когато не харесваш някой футболист, харесваш за това какво прави на терена. Абсолютно е така. Всеки има право вече да има свои желания и така нататък. Но наистина мисля, че това, което той показва е едно страхотно ниво. За мен е изключително удоволствие да наблюдава всеки матч. И много се радвам, че накрая ме национал. Футболист не бива да бъде нападен националния отбор. Страхотно за всички. Наистина е така.
Кой е любимият мач, който се гледал на Вега? Може би... Два мача са, като всъщност. Единият е... Няма да кажа... Няма да спомня някой от финалите, защото финалите е нормално да са нелюбими, но... истинските предложения на Бега помнят и много тежки мигове, много, много по-тежки от финалите. Така. Тази връзка бих сетил за един мач, който е 4 на 4 тук в Стара Загора с Левски София. Беше тотална удост, като, чисто като мач, дори и по-голяма от тази на финала също с Левски. И сещам за един друг, в който изпаднахме, ако се не лъжа, беше с Черноморец преди доста години. Почти съм сигурен, че беше Черноморец, резултатът беше 0-3 тогава. Нищо позитивно като игра в този мач, просто беше изключително емоционален момент. Публиката така беше наясно вече, че изпадаме, нещата бяха много тъжни, но подкрепата беше 90 минути от голяма част от публиката. И футболистите след това се сложи на очи, дойдоха при нас, ставаха си фанелките и това беше наистина много силен момент, който показва чудесно връзката между клуба и феновете. Това ми се е запечатало така, като емоционален момент. Така е, нещо, което е най-уникално за Вега според мен, именно връзката между феновете в отбора. Това е било винаги. И накрая, може би в нашия разговор, в този тон, твоите пожелания към футболистите и към феновете? Към футболистите пожеланията ми са да продължават да работят все така особено. Имат страхотен треньор, който знае какво да направи с тях и ако следват неговите указания, мисля, че ще имаме поводи за радост много скоро всички заедно. От феновете, за съжаление, напоследък, към последните години има лек отлив, може би се дължи на демографски фактори или аз не знам на какво. Надявам се вече с резултатите, които идват, които са прекрасни, да това нещо да се прекрати. Ние отново да можем да изпълним стадиона до по-голяма степен. Това е единственото ми пожелание, което аз като фен и към всички фенове призвам и който по някаква причина би успял да на стадион да помисли и да се върне. Много хубав край на нашия разговор. Изключително ти благодарим. Пожелавам успех на теб, на целия екип, на Вестника, разбира се, като цяло. И очакваме с нетърпение втория брой. Това беше Даниел, а ние продължаваме с следващите теми в предаването. Едно, обявяваме край на днешната ни игра, за да има време компютърът ни да обработи резултатите и се подготви за жребия. Светът е Берое и ето какво ни очаква през предстоящата седмица. Още утре младежкият състав на Берое ще се изправи срещу ЦСКА в матч от дублиращата група. Двобоят е насрочен за 17 часа. В петък представителният отбор ще играе традиционно срещу неприятният от към резултати състав на Локомотив София. Стискаме палци нашите любимци най-сетне да победят надежда и спечелят трите точки, а ние разбира се ще ги подкрепим от трибуните. Сега вижте и всички мачове от школата за седмицата. Сега да пристъпим и към отговора на днешния ни въпрос. Порано ви попитахме през кой сезон Берое отбелязва най-много голове в едно първенство. Верният отговор е 71-72 година с 61 точни попадения. На екрана виждате изписани победителя в днешната ни игра, който бе избран от нашия компютър. Честито на печелившия, ще се свършим с теб, за да разбереш как можеш да получиш своята награда, която току-що спечели.
Това бе всичко от днешния ни брой на предаването. Надяваме се, че ви е било интересно. Не спирайте да обичате и подкрепяте Берое. Очаквайте ни отново през следващата седмица от 19 и 16. А до тогава, знаете, няма мое, няма твое, светът е Берое.